где райдер, сэр? Даня избрал най-лошото място за обедна каскада. Високо над каньона. А после вятърът го е преобърнал. Поне си е сложил предпазен колан, но пак ще трябва да го свалим. Една предпазна мрежа идва веднага. Здравей, Дани. Аз съм висящият тързък, Дани. Екс! Ще ти помогна да се обърнеш нагоре. Внимателно! Не искам да изпусна страхотния си екстремен обяд. Добре, но сме тук, за да те спасим. Обядът ще почака. Клещи! Страхотно! Ние успяхме! Това райдър ли е? Почти стигнах! Благодаря за мрежата, Джейс! Благодаря! Не знаеш, че това колело може да лети? Този клип ще е върхът! Гледайте как се спускам с колелото! Или не? Дани отново е в беда. Кученца, трябва да ни във въздуха, за да хванем Дани. Мрежа! Ние ще те свалим от тук додолу. Мисля, че това е една отлична идея. 500 крол са най-добрите. Какъв полет, а, фенове? И дръзкият завършек на тази дръзка каскада е благодарение на Пес Патрул. Благодаря, Райдър! Хей, когато каскадите ти са в беда, само излай за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че сте тук. Господин Портер има неочакван клиент тази сутрин. Сигурно едва се е сдържал да ни даде пай. Сега трябва да върнем мама мечка обратно в гората. Хей, това ма е едно от котенцата на кмет Хъмдингър. Мисля, че той иска да го последваш. А къде ли е кмет Хъмдингър? Може да е в беда. Роки, ела с мен. Оле-ле! Добре! По-полека, моля! Кмет Хъмдингър, останете спокоен и не бягайте, или мечката ще... Ще ме погони ли? Вече опитах това! Скай, трябваш ни тук! На Скай, задача и дай! Райдър, вече почти успях! Само се дръжте, още малко и сега! Хвана ви! Добре, Роки, трябва ни онзи пай. Имаш ли нещо, с което да полети? Знаех си, че този балон ще потряпа. Хе-хе, вижте, мечки, това е пай в небето. Летящ десерт? Това ще ви върне от дома. Благодаря ви, че ме спасихте. Няма проблем, кмет Хъмдингър. Когато сте в беда, само извайте за помощ. Райдър, успях да засека нов подводен вулкан. Но лошата новина е, че ние заседнахме в кратера, а той скоро ще избухне. Помощ! Кмет Гудуей, трябва да излезете от океана бързо. Има подводен вулкан и той ще изригне. Чекалета? Къде отиде? Аз ще взема чекалета. Обещавам! Твърде опасно е! Трябва да излезете сега! Добре! Разчитам на теб! Капитан Турбот, Франсуа, тук сме, за да ви измъкнем от вулкана! Получава се! Това сме! Райдър, вече можем сами! Отиди на безопасно място! Ай-ай! Сума, прибери щипките! Аз съм тук, чекалета! Хванахте! Маршал! Дръж се здраво! Този кесон ще... изхвърчи! Трябва да действаме преди кесона да падне във водата. Готова, Скай? На Скай задача и дай! Oh!
надолу значително се забави. Когато проблемът загърми, само излайте за помощ. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Супер! Защото морският патрул има различна мисия днес. С морския патрулер отиваме във фермата на фермерал. А? Фермата на фермерал някак се е наводнила с нощи. Зума, кмурни се с подводницата, за да разбереш какво причинява наводнението. Готови? По места? Намокри се! Не мога да повярвам на очите си! Робокуче, активирай воден режим! Зума, разбери откъде идва водата. Дадено, капитан Райдър! Това е една странна ферма. Хей, Райдър, намерих един маркуч, който още тече. Добре, Зума, последвай маркуча до крана и го затвори. Само ако бях отместил онази скала от оточния канал. Значи това задържа водата тук. Каналът е запушен ли? Ще я преместим. Ръбъл, отмести тази скала, за да оттече водата. Време е да дръпнем тапата на пасището. Това е голяма скала, но ще я преместя. Готово е, Райдър! По-добре се махни от там, Ръбъл. От тичащата се вода се смуква силно. Разбрано! И назад! Благодаря ви, морски патрул! Спасихте фермата ми! Когато и да се наводни фермата ти, само излай за помощ! Хей, фермерал! Да не забравих да затворя! Крана! Опа! Съжалявам! Всички допускат грешки! Здравейте, кмете! Райдър, спешно е! Статуята на Чикалета е изчезнала! Пес патрулът ще дойде веднага там! Щеше да е добре, ако знаехме в коя посока са тръгнали крадците. Чейз, опитай с очилата за топлинно проследяване. Райдър, има следи! И свършват до шахтата. Чейз, изпрати дрон да видим дали ще намерим нещо в подземните тунели. Изстрелване! Ето я статуята. Да! Но защо се движи? Кмет Хъмдингър, трябваше да се сетя. Не помня да съм ганил пес патрула на паркито ми за отвличане на статуята. Сигурно кмет Хъмдингър е счупил камерата на дрона. Ще го проследим по друг начин. Кажи какво става, Райдър? Кмет Хъмдингър е взел статуята на Чикалета. И се опитва да избяга с нея през тунелите под Адвенчър Бей. Чакай ме до водостока с ховеркрафта си. Райдър, виж! Време е за къпане! Почакай! Водата е прекалено силна. Ще ни отнесе и ще ни запрати далеч в залива. Този тунел води право в Фоги Ботъм. Какво? Аликатор! Котешка гледка назад! Чейз, Скай, искам да се приготвите за голямо хващане. Напуснете котешката клетка! Мрежа! Ау, колко неловко само! Добра работа, пес патрул! Изтриете я добре зад крилата! Изцапали сте ги ужасно много! Направете цилиндъра ми по-висок, това е най-голямата и най-висока шапка. Кмет Хъмдингър, спрете това незабавно. Ха, щом ти можеш да имаш статуя на пиле, аз пак мога да имам уникална скулптура на най-великият кмет на света. Мен! Обаждам се на Райдър. Колко много камък е изсечен от това скално лице. Ръбъл е прав, тази скала не е стабилна. Глупости! Почакай малко! Защо ушите на статуята ми са остри като котешки уши? Както и да е, ще я довърша сам. Никога не карай коте да свърши работата на кмета. Имам някакво лошо предчувствие за това. Аз също викам подкрепление. Маршал, Чейз, Зума, Роки... Трябва ни помощта ви. Аха! Сега ушите ти са идеални като моите! Готово! Не!
кола към залива. Намери ми пътека до пристана. Улица Waterway е чиста! Дръж се здраво, кмете, ще те измъкна! Толкова работа! Никой няма да я види, освен рибките! Необичайни пеперуди летят из Adventure Bay и причиняват хаос. Райдер, изглежда, че пеперудите идват от гората. Ето една. Хей! Това е мелодичен монарх. Те обикновено следват тъмно лилава пеперуда разузнавач, която търси храна. Без разузнавач пеперудите може и да не намерят храна. Разбрано, Райдер. Ще се оглеждам за тъмно лилав разузнавач. Ако пеперудите следват разузнавач, тогава... Сетих се! Робокуче, към базата! Скай, ще намериш ли друг пеперуден храст? Заемам се, Райдер! Роки, ще ни трябват неща от камиона ти. Разбира се, Райдер! Не изхвърляй, а рециклирай! Лама, ти ще си разузнавач. Преправих на шейника ти да издава звук на пеперуда. След мен, куче Руди, да премести мелодичните монарси. Намери ли още пеперудени храсти? Виждам малко. Всъщност, цял куп пеперудени храсти. И са доста далеч. Супер! Ще изпратя кученцата и пеперудите към теб. Приятел, мисля, че изгубихме няколко. Остави на мен! Хайде, пеперудки, време е да избъркаме за довиждане! Отлична работа! Доведохте пеперудите до храната им. Да се връщаме в Adventure Bay. Ела, разузнавач! Ще те заведа при другите. Здравей, Еверест! Какво става? Райдер, госпожа Марджери и Мейнард са в капан в книгомобила и се движат без контрол по планинския път. Идваме веднага. Няма бърз книгомобил, нито малко кученце. Чейз, отиди пред книгомобила и разчисти пътя. Това беше на косъм. Хей, Райдер, много се радвам да те видя. Приближи се, после изстреляй куката си. Кука! Скай, сега, действай. Звучи сякаш някой прави чай. О, какво става? Ние се движим. Госпожо Марджери, закопчайте се с ремъка. Мейнард! Ще спаси Мейнард и книгите! Благодаря, Райдер! О, не! Ще повикам още помощ! Роки, Раба, очакайте ни край планинския път! Райдер, един влак се приближава бързо! Скай, скуката забави книгомобила! Готова! Автопилот! Здравей, Мейнард! Да затегнем коланите! Спирачките не работят! Ще опитам с ръчната! А? Това не е добре! Роки, Раба, устрябва ни рампа! Хей! Тези стоманени гради ще свършат работа! Бързо! Влакът е съвсем близо! Успяхме! Добре дошъл в Adventure Bay, Оскар! Е, аз трябва да тръгвам. Довиждане! Погрижим за този щраус. Жаден ли си? Водно оръдие! Изглежда,
изглеждаше по-спокоен, когато кълвеше колата, опитвайки да стигне до чикалета. А може би се опитвал да стигне до играчката си. О, мислиш ли, че приятелят му му липсва? Хайде да разберем. Здравей, Оскар, последвай ме! Добре ли си, Маршал? Да, добре съм. Но тази езда толкова друсаше, че май някои от петната ми изпаднаха. О, вижте, понитата посрещат Оскар в семейството. Пепчето ни най-после е у дома. Благодаря, Пес Патрул. Няма защо. Когато имате проблем, просто... За помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.